Добро с първите за деня новини по света у нас. 3694 са новите случаи на коронавирус у нас. За последното денонощие направени са 18502 теста. Това означава, че 20% от направените проби са положителни. 116 са починалите, като оздравели са отчетени 2534 души. 10152 са пациентите настанени в болница. 747 от тях са в интензивни отделения. Поставените ваксини са 13559 за денонощие. Общият им брой вече надхвърля 486 000. Натискът върху болниците остава силен в Кърджали. Предстои увеличение на леглата в COVID-отделението до 138 или 40% от общия леглови фонд. Сред болните има 8 души в тежко състояние и дете на една година в изолатора на педиатрията. И към коронавируса по света, топлото време и предстоящия Великден се оказаха истинско предизвикателство за властите в Европа. Германската столица Берлин забраняват вечерните събирания от днес, а във Франция вече не може да се консумира алкохол в паркове и на открити места. Целта е да се ограничи разпространението на коронавируса. Ваксинацията върви твърде бавно и това удължава пандемията, посочиха от Световната здравна организация. Великобритания проучва 30 случаи на тромбоза след ваксинация с AstraZeneca. Извършва се подробен анализ, посочва британският здравен регулатор. И допълва, че към момента в страната са поставени над 18 милиона дози от ваксината. Ведомството подчертава, че подобни оплаквания няма след прилагането на препарата на Pfizer-BioNTech. Водни уръдия и сълзотворен газ използва полицията в Брюксел, за да разпръсне събралото се множество в един от най-големите паркове в белгийската столица. Причината? През месец март във Фейсбук е обявен голям първоаприлски концерт. Повече от 20 000 души откликват на поканата. Това кара местните власти да бъдат в готовност. В Туитър те пишат, че подобно събиране не е разрешено. Въпреки това в парка е имало повече от 2000 души по данни на местни медии. В Белгия заради COVID-мерките на открито могат да се събират не повече от 4 човека. Започнало е разследване кой стои зад поста в Фейсбук. Парламентът на Нидерландия отхвърли предложението с искане за вот на недоверие на премиера Марк Рюте. До тук се стигна след като лидерът на опозиционната крайно-дясна партия на свободата Герк Вилдерс обвини Рюте в лъжа. Премиерът, чиято партия убедително спечели изборите през месец март, тайно е водил преговори за съставане на коалиция и е коментирал възможни назначения, призна самия той по време на бурни дебати. Депутатите го лишиха от доверието си. Нидерландското законодателство позволява такава процедура, но не подкрепиха идеята за вот на недоверие. Рюте обеща да работи активно за връщането на доверието. Според експерти, случилото се показва колко трудно ще бъде съставено коалиционно правителство в Нидерландия. И отново у нас, около 10 часа, днес се пуска движението в ремонтирания 6 км участък от автомагистрала Тракия, от общо 16 км участък, който се обновява в момента. Строителните работи започнаха в началото на месец февруари и утре се възстановява преминаването в отсечката между връзката за автомагистрала Марица и пътен възел Черпан. Ремонтът на останалата част от трасето до пътен възел Черпан изток продължава. И за някои ограничения по пътищата на страната, движението до 5-я километър на автомагистрала Траки в двете посоки е в една лента. Почистват се битови отпадъци на пътните платна. Ограничена и изпреварващата лента, движението се извършва в активната. И пак на автомагистрала Тракия при 21-я километър в посока Бургас и при 31-я в посока София се възстановяват мантинели в аварийната лента. Карайте внимателно!